Здравейте, приятели! Аз съм Балан и заедно с The Voice се включихме в тази годишната кампания с тениска на Бала 2020. Както виждате, дизайнът го направи един от вас, който спечели и конкурса. А ако искате вие да помогнете и да бъдете солидарни с нас и нашата кампания, можете да влезете на сайта с тениска на Бала.bg, да дарите, да вземете символа на тази годишната кампания, а именно нося сърце, да получите тази тениска и по този начин да дадете шанс на деца в неравностойно положение и сираци от абитуриенти да станат студенти и да имат по-светло бъдеще. Вие сте на ход, давайте, дарете и помогнете!